Казваш го, защото Хулиана ти е набила в главата, че очаква дете от мен. Снощи ми наприказва какво ли не. Предполагам, че и на теб ти пълни главата със същите глупости. Много мислих и стигнах до извода, че тя си измисля всичко, за да прилича на теб. Марица, скъпа, ние се обичаме и не бива да допускаме някой да ни пречи. Разбери го. Маркос, аз допуснах ужасна грешка. Не казвай нищо, любов моя. Обичам те. Обичам те, скъпа. И искам да знаеш, че ще се боря срещу всичко и срещу всеки, за да бъдем заедно. Запомни го. Нали? А сега трябва да тръгвам. Ще обядвам с инвеститорите. Не се тревожи за нищо. Моля те. Прибирам се вкъщи.